писването на сета споразумението между Европейския съюз и Канада, което разбуни духовете на Европа през последните седмици, предизвика много спорове. В основата им е фактът, че за него се знае твърде малко, защото преговорите и съдържанието му са търговска тайна. Какво се крие зад името СЕТА? Всеобхватното споразумение за свободна търговия с Канада е най-амбициозният търговски пакт на Европейския съюз до момента. Веднага след влизането му в сила ще отпаднат вносните мита за 99% от търгуваните стоки. Очакванията са, че след официализирането му европейското производство ще нараства с 12 милиарда евро всяка година, а Канада е четвъртият най-голям инвеститор в Евросъюза. Противниците на СЕТА имат опасения, че то ще не се вреди на работещите в Европа. Освен това, ще доведе до занижаване на потребителските стандарти, качеството на храните, околната среда, социалните трудови права. Има и тревоги, че то ще даде твърде много власт на големите компании. Така те ще преобръщат решенията на националните правителства. И още, споразумението СЕТА е известно като малкият брат на Трансатлантическото партньорство за търговия и инвестиции с САЩ. След Брекзит, много анализатори смятат, че след несъстоялото се подписване на Трансатлантическото споразумение чрез СЕТА, Американските економически интереси ще влязат като през иглено ухо в Европа. Европейската комисия се съгласи, че не само Европейският парламент трябва да одобри сета, но и всяка страна членка по-отделно. Търговският пакт се гласува с квалифицирано мнозинство от съвета. За да се успокоят притесненията, се предложи и тълкователна декларация към споразумението, която юридически да обвързва с гаранции за запазване суверенитета на страните членки по основни економически въпроси. Българското правителство каза да на споразумението редом с останалите 26 страни на общността. Единствено Белгия блокира подписването на договора чрез мотивираното несъгласие на властите в провинция Валония. Валонците предложиха поправки, свързани с чувствителни за тях въпроси. Сред тях са генно-модифицираните грани, хормоните в месото, обществените поръчки и процедури от международния арбитраж при търговските спорове. На 27 октомври денят, обявен за ратифициране на междуконтиненталния договор, беше съобщено, че канадската делегация няма да присъства на планираната среща с представители на Европа. Отава обяви, че продължава да има готовност за подписване на СЕТА, но за целта Европа също трябва да има такава. Буквално в 12 без 5 в поредния кръг от преговори белгийските политици от различните области постигнаха компромис по общ ревизиран текст, който да успокои тревогите на валонците. Това не означава, че решението за подписване на СЕТА е окончателно, защото одобрените от белгийците текстове трябва да бъдат обсъдени с посланниците на останалите държави в Евросъюза. Какви знаци и послания даде СЕТА? Първо, дискредитира Евросъюза като сплотена общност и надежден партньор в международен мащаб. Второ, сочи към непреодолими спънки пред споразумението с Великобритания след Брекзит. И трето, изкарва отново наяве напрежението в Европейския съюз. Може би една от причините да се стигне до такава неудобна ситуация е грешката на Еврокомисията, която реши да говори само за ползите от Сета. Такива, несъмнено, ще има, но ще има и губещи, и е много вероятно това да са малките фермери и малките бизнеси. За това Еврокомисията трябваше да оповести и рисковете от междуконтиненталния договор. За сега е ясно, че канадското споразумение показа кризата на глобализацията, а как ще завършат преговорите между Европа и Канада предстои да видим.